кажем нещо, ела. Добър ден, баби! Защо ми викате? Добър ден! Добър ден, добър ден! Мисля да направим пеперутка. Ти си младичка и за това ставаш. Съгласна ли си, те? Съгласна съм. Така. Я ми щом ти, че да вземеш базака, да натичим нашата пеперуда. Да. Отиваме. Дай да вземем зелено, тъй чая. Ще ги навичам сега. Да. Сега ще си събоиш ръчетата, защото пеперудата ходи босичка. Какво е пеперуда? Пеперуда е обичай. Ето сега, табаратка ще ти обясни. Пеперудата е молебен. Бог е милостив. И ние чрез теб ще му се помолим да напрати дъжд на земята, да полее небята, да напълни реките, да е богата реколтата. Ще се накичим нашата пеперуда. Пеперуда лятна, пролетна, и селото ходеше, и селото ходеше, на Бога се молеше, на Бога се молеше, дай Боже дребен дъжд, дай Боже дребен дъжд, да се роди жито ръж. Хайде сега да отидем в нашата съседка. Да я поискаме, да. Ще я повикаме, нека да дойде с нас и да я благословим. Да, ще я благословим, да. Митевице, излез без стопанки, излез да посрещнеш пеперудата. Брат, дошли, какво сте се развикали така? Какво ми водите, пеперуда? Браво, добре сте заседели. Добре. Водим ти я. Браво, дано да е берекетна годината. Дано да е берекетна. Пеперуда Лятна, пролетна, и селото ходеше, и селото ходеше, на Бога се молеше, на Бога се молеше, дай Боже дребен дъжд, дай Боже дребен дъжд, да се роди жито ръж. Да се лее водата, така да се сипе дъжда, да напои земята, берекет да роди. Дай Боже! А сега, стопанке, и ние ще те благословим. Отлетяла пеперуда, от орача на орача, от копача на копача, от косача на косача, да зароси дребна руса берекетна, по поля и по море, да се роди с берекет, вино, жито, пшеница, до гредите, ечемица, до стрехите, снопите, до пояс, урожая, до колене, да нахраним сиромаси. Дай Боже, да бъде. Сега малко дарови тук за това мило момиче, да на Господ да е милостив, да замали дъжде. Здраве и за берекет. Благодарим. А сега, стопанки, за да видим каква ще бъде годината, дай да търкуниш ситото и да видим на къде ще бъде. Стопанке, тази година ще бъде скъпа. Скъпа за вас, за вашия дом и за всички нас. Но дано Господ да е с нас, да оцелеме. Да сме здрави и да сме живи. Стопанки сега с нас
Да отидем пък на друга къща да Да благословим. минем из селото да благословим. Да идем, да дано да се милостивим Бог за нас. Пеперуда лятна, пролетна, и селото ходеше, ходеше. И селото ходеше, ходеше, на Бога се молеше, молеше. На Бога се молеше, молеше, дай Боже дребен дъжд, дребен дъжд. Дай Боже дребен дъжд, да се роди жито ръж, жито ръж. Пепелуда лятна, пролетна, и селото ходеше, ходеше. И селото ходеше, ходеше, на Бога се молеше, молеше. На Бога се молеше, молеше, дай Боже дребен дъжд, дребен дъжд. Дай Боже дребен дъжд, да се роди жито ръж, жито ръж. Да благословите. Хубаво сте решили, жени. Ами я виж, че тя земята се напука, жадна за вода, та градините загиват. Нека да даде Господ, да ви чуе вашата песен. Си древен. Първо, стопанке, ние ще те благословим, а после ще ти изпеем и песен. Отлетяла пеперуда, от орача на орача, от копача на копача, от косача на косача, да зароси дребна руса берекетна, по поля и по море, да се роди с берекет, вино, жито, пшеница, до гредите, ечемица, до стрехите, снопи, до пояс, урожая, до колене, да нахраним сиромаси. Дай Боже! А сега да се посрещна и аз с пеперудата, да я дали с нещо. Пеперуда лятна, пролетна, и селото ходеше, ходеше. И селото ходеше, ходеше, на Бога се молеше, молеше. На Бога се молеше, молеше, дай Боже дребен дъжд, дребен дъжд. Дай Боже дребен дъжд, да се роди жито ръж, жито ръж. Пеперуда лятна, пролетна, и селото ходеше, ходеше. И селото ходеше, ходеше, на Бога се молеше, молеше. Дай Боже, да се роди жито, да напълним камбари, да опечем бял кравай, да нахраним дечица, дечица, лейте сираци. Дай Боже, дай Боже. Стефанке, дай Боже. Тук малко дарога, каквото е родила земята ни, да я даря на пеперудата, да ни чуе. Мерси, Стопанки. Да се роди всичко. Дай Боже, и още нещо има. Като чух аз, че и селото ходи пеперуда, да замесите кривая, пеперудника, та нали като минем из селото, ще седнем на водата трапеза, за да я великоплия годината. Дай Боже, дай Боже. Так долу. Коле, снимай кравая. Коле. Сполайте, стопанки, сполайте. Ако е един, той ще седи. За да видим каква ще бъде годината, дай да търкуваме май два. силото, да видим на къде ще се обърне за вашия дом. Стефанке, скъпа ще бъде годината. Скъпа.
Но все някак ще оцелеем. Господ е милостив. Скъпа ще бъде за вашия дом и за всички. Но ще се помолим. Нека да оцелеем. Благодарим ти, Стопанке, че напосреща. Ама сега, хайде да дойдеш с нас. Да минем още из селото. Да благославяме другите. Айде сега да разкъчим пеперудата, да хвърлим базака в реката, да повлече зеленината, да може да се посипи дъждецът, както водата влачи венецът, така да се лее дъждецът. Айде всичко по водата. Кажи, изкъпете. За здраве. Айде, изкъпим ли си пеперудата? А сега да изкъпим и всички за здраве. Можа да стигне. Дай Боже здраве и на всички. А сега на голямата поляна, жени, да сложим трапеза, да благословим пак да я вие годината. За вас с много обич изпълниха жени от група за художествено слово, читалище Просвета, 1931, село Новаковци. Бъдете живи и здрави!